Чакам Ева. Първа учебна година за частно училище в Бургас, първи випуск основно образование. Каква е равносметката за изминалия период? Равносметката е прекрасна, най-неочаквано и за нас. Нашите деца са едни от най-успешните в град Бургас. Успехите им по математика и български език за матурите са много отлични. На трето място сме в целия град. Изключително сме горди, че са наши ученици. Изключително много се радваме, че бяхме заедно. Йоан, честито отлични години. Все така успешно да вървиш напред. Михайло, честито отличничката и все така напред. А сега е няколко съвети към вас. Скъпи петокласници, за нас тази година беше невероятна, надявам се и за вас. Това, което си спомняме от тук, е, че ние живяхме един от най-хубавите моменти заедно, които вероятно ще помним до живота. Тук в тази сграда ние станахме като семейство, подкрепяхме се в трудните моменти и се забавлявахме. Станахме едно цяло. Помня, че не се издавахме. Винаги поемахме вината заедно. Знанията, които придобихме тази година, ни бяха полезни и необходими, защото благодарение на тях постигнахме успех. Но най-ценното, което няма да забравим, са приятелите, които намерихме тук. Затова, драги петокласници, ценете човека до себе си. Бъдете единни и си помагайте, защото света става прекрасно място тогава, когато знаеш, че е населен с хора, които те обичат и са готови да бъдат все хоростта на еколата. Мили приятели, мили седмокласници, днес се обръщаме към вас със смесени чувства. Радост, че всички вие отивате там, където сте мечтали да продължите образованието си. Гордост, че представихте училището ни с достоинство. Щастие, че идва до очакваната и щура ваканция. Но има и малко тъга. Защото се разделяме. Защото няма да се виждаме всеки ден с вас. Пожелаваме ви нови хоризонти и предизвикателства. Нови завоювани с дух и знания успехи. Щастлива ваканция и слънчев път. Това е нашия първи випуск. Много благодаря на всички, които се довериха тази година на нашето училище, на децата, на родителите, на учителите, които направиха страшно много за нашите седмокласници. Още веднъж едно голямо благодаря на всички родители, които наистина поеха риска за първа година училище, без опит, без история, вече с история. На всички учители, които бяха с нас и тези, които ни останаха дълго с нас, за това, което положиха като усилия, за това, че ни повярваха. Надявам се още много години да изпращаме випуски от нашето училище. Да, добре. 20, като се запишеш децата в нашето училище, като разравя на чето. Върти. Изваждаш го, да, слагай. Айде, момичета ви, слагай го вътре. Баско, къде си? Айде, Басе. Дама, някой се пак дълго. Да, миски. Давай. Ето сега, да държа в момента един лист. Дай малко да ме виждаш. Малко. Айде, гадай. Слагайте. Най-много закупая и градина са. Айде след това да ръде. Трябва да взима цяло. Слагайте и от другата страна. Не, хубаво. Няма, те знаят. Алекс, това е. Да. Готови ли сме? Айде.
гъба на пенко. Няма да остане място. Габриел. Мамо, що си ма кръстила Екатерина? Тя беше Ан Катерина. Ан Катерина. Госпожа. Следваш, Даниел. Закатото оставете ми стенци. Не правя да. Закатото, закатото. Забира ръката. А така. Ей, виж колко ли аз не спокоя. Айде, Ангелина. Давай капчето. А, така. Косата скри, махни. Чакай, инициали ще слагаме. Браво! Браво, Габи. Айде, някой да го учене работи. Предстои от тук нататък за училището. Следващата учебна година, какви са плановете, перспективите, какво ще предложите на тези, които те първо ще кандидатстват при вас? Ами, ние сме с много сериозни амбиции. Подали сме документи за гимназия. Искаме да завършим целият цикъл. Просто нашите родители ни посъветваха за тази идея и така ние се движим в този по този път. Децата са много амбициозни. Тази година ни започна с много сериозно записване. Дори сме подали документи за увеличаване на бройката, тъй като сме малко училище, но имаме възможност да имаме по 10 деца в клас и се надявам да запълним. Колко е преце, да е вън, щом стана отън, да не виждам куда. Как се рисува с тъп, откриеш по моите стъкла, заледени цвия. Сега,